Серия от почивни дни предстоят и след великденските празници. Денят на труда и Гергьов ден се падат в делнични дни, което ще скъси две работни седмици. Как ще се отрази това на бизнеса? Въпрос към Кристина Газиева. Здравейте! Намирам се в фабрика за биошоколад, където работят 20 души. За част от тях обаче днес е последният работен ден преди дълга почивка от 11 дни. След великденските празници следват 1 май и 6 май, които също са почивни. Така остават 30 април, 2 и 3 май, които част от служителите си взимат като отпуск. Ето още! Атанаска Добринова работи като технолог и отговаря за качественото производство на биошоколади. В празничните дни ще почива, но в работните до 6 май включително ще работи. С трима колеги по-малко, заради сливане на почивките. Няма да ни се отрази чак в някакви фатални граници, но определено производителността ще намалее. За разлика от нея, колегата Исава ще работи дори и по празниците, за да наваксат с поръчките. Има хора по света, които искат да си взимат от нашите продукти и аз няма как да ги изключа от своето време. Това е така малко прецедентна ситуация, която би създала така малко проблематика, особено като си има причини, сме производство, което получава редовно заявки от чужбина. Според браншовите организации няма място за притеснение. Имаме обратната връзка от страна на работодателите, че те успяват да си направят съобразно поръчките и съобразно техните сфери на дейност, така че да не им се наруши производствения процес. Чисто човешко е и хората предпочитат да вземат било платен, било неплатен отпуск. Да речем, това в по-малка степен би се случило, да речем, в туристическата индустрия. Тъй като знаете, за някакъв отрасти има дефинирани загуби от едни такива дълги почивни дни. Иначе, близо половината от фирмите у нас ще дадат великденски бонуси на служителите си в размер до 200 лева. Следващият официален празник и неработен ден е 24 май, който се пада петък. Така, работещите могат да си организират дълъг уикенд. Информация на Кристина Газиева.